И здравейте, YouTube, аз съм Драгона и днес сме на Рунекс! Както виждате, съм с нов скин! Ей! Съм крипърче. Добре, аз викам да И започвам. това е... Оцеляваме. Да! Стига. Ти е да падаш в дупката! Прасе! Ти такова дърво. Ами. Чувам ли? Чувам ли се? Чуваш се. Обаче аз те чувам много силно. А? Чуваш ме много слабо ли? Много силно. Много силно. Еми, това е, защото съм с нов микрофон. Забелявам. Умри, бе. Направи един крафтинг тейбъл, бе. Сега. Аз ще се направя тук. Почвай да копаш. Прасета! Да ти дам ли две камъка да си направя камък? Не, аз сега ще киля прасета и кокошки и всичко, което бе. Сигурно. Мами е. Ла. Стига се ли да? Пребивам зомбита. Пребивам зомби прасета. Маля, мече ми се натрушил вече. Танг. И той е дървен, почва. Не бе, смисъл се вижда от текчер пака. Умник. Ти с който чапах си. Кхел. Не го знам. А? След ли помня просто. Това е PvP текчер пак, как мислиш? И не лаги хич. Мами бе. И мака е много по-реален. Стик. Мами е. Аз се въртя като полудял. Никога не снимам когато се бия, защото много лаги. Много хора като се бият и... Бахти. Става пълната средня. Я ми дай малко кабелстон. Колко трябва? 12. Няма без. Още едно. Да. Още едно. Вчера също иска. Гладна ли си? Ами... Ами какво? Не. Аз ще кога може да направя. Аз викам после да правя нещо пътешествие да видим на него. Ние ще ходим на вече много ясно. Тук не ми харесва. И на мен. Освен да убием всички прасета да се махнем. Да. Искаш ли да наречем тази поредица Майнкрафт Емералд? Мое. Не, Майнкрафт... Дай 3. Майнкрафт Емералд е диамант. Значи трябва да се бъдем определено Майнкрафт Diamond. Minecraft Diamond Survival.
Ето аз имам кол, бе. Имам 5 кола, то си казваш да... А, мислихте за крипа. Не, аз съм крипър. Не дай, това е такова дърво. Не си струва си хабиш кола. Аз стигам да потърпя касета. Сега не се върна. Чакай! Ето. Аз имам. Но благодаря. Дай си ми го тогава. Не, А? бе. Ако искаш ми помогни. Аз събирам камък. Не дай ако паеш ето. Оп, събрах един стак. И набивам. Боже! Колко прасета има! Всичките ще избия. Не ще ти го убия. Но колко ще отим. Много. Оп, не се. Убий, може да се направим на него. Точно 6 цели. Телепортът ще бъде ли разрешен? Да, сам че не се телепортва. Ако се изгубваш от телепорт. Как? Защо? Как може да се помни? Какви е много са? Кипи инвентор. Аз вече го сложих. Важи ли за мен? Да. Нямам се представя да съм бил. Дай ми тако кирка. Дай ми дърво. Чего? Дай ми дърво! Чего бе? Ето метнах. Ето. Абе, запазвай, не ми трябва. Ляга. Защо не се дърви? Абе, Бе! Стига, да правиш. Спри! лягай, бе! Аз легна. Абе, стига! Но! Ай, фак you. Запази ли сега? Ай, фак you, бе! Ай, фак you, бе! Ута! Е, така се прави. Така се бие човек с кирка. Стига, няма бие. Бой ли си търсиш, бе? Добре, аре да... Бой ли си търсиш, бе? Не знам какво. Абе, ще те пребия, бе! Ооо! Бах ти. Стига! Бах ти, нечестния бабой! Бах ти, гледай тая! Аха! О, стига, бе. Да си ходи. Да те иба. Чупи леглата. Чупи леглата, е!
отивай. Що там долу имаше лава? Ами имаше лава. Не падай вътре. Юпи! Също се спомняш. Не, Крипър! ти нали чупи леглата, бе, о! Що ме телепортна, бе? Заради това. Бах. Крипър! Твоят брат близнак беше дошъл. Добре, къде ще ходим? Ми към смъртта. О. Прасета! Твоя брат близнак. Това брат близнак, бе! Твоя брат близнак, бе! Кой го е? А, тук има това обера. Махни се. А, стига! Що би твоя брат близнак, бе? То го биш, бе! Ама стига! Добре, сървила ще го кажем сървила кол. Кол сървила. Кол сървила. Кул сървила. Чай бях прасета. Го имам 7 кол. Здрасти, брат близнак на Рунекс. Нямам буквално крипът ти брат близнак. Ми да, поне е по-хубав. Ей, тихи. Още един брат близнак ли имаш, бе? Колко, бе? Майка ти много ражда явно, бе. Стига. Ето хубаво. Хубаво. Какво? Как ще я се метна тука? Къде? Видя ли? Не. Чакай! О, твоя брат близнак. Как, бе? Изобщо е приличано. Не. It's my puppy! Да, ма не ти имаш кокане. Това е моят брат близнак. Амо! Ще те пребия, бе! Това си е моето кученце. Гледай, заради тебе изчезна! Гледай, ме бие, бе! Педерас! Спри. Падай в дупката! Педерас! Не, аз ще го путна, аз ще го Педерас! Чай, ще го путна. Педерас! Не, бе. Педерас! Няма па, ще го оставя ти би. Педерас! Ела, бе, кучо. Тръгвай. Чш. Тръгвай. Абе, спри, бе. Педерас! Не ме годи, бе! Орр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 рrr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 
О, така ли? О, така ли? О, така ли? Аз го убих, бе. О, така ли? Кой ще ме бие, бе? Кой ще ме бие, бе? Кой ще ме бие? Аз убих кучето. Ми супер. То си беше моя, макарай. О, така ли, бе? Така ли, бе? Така ли, бе? Тя само се те виждам. Така ли, бе? Така ли, бе? Така ли, бе? Бати, добре, бе! Кой е това? Кое? Еми ти си мъртва! Как ме гониш? Виждате най-големия бък в Майнкрафт. Я погледни. Я ба, какво става? Нали? Помощ! Я уби пак. Помощ! Уби Гони ме, духче! ме пак. Умира, бе!
той читунгера. Тунгер ли каза? Драган Уей. Тъпуей. Защо са платваше? Вече не съм духи. Стига! Аз пък ще се бия с пиква. Но мечо ми свърши. Няма зикна се. Не! Ако още веднъж ме убиеш, Добре, тежко ти няма горко. да Тежко ти горко, бе, о! Абе, кучи къде, бе? Абе, кучи къде, бе? Абе, Я да ми копира техниката, бе! стига. Моята техника е безсмъртна. Не, стига, ако ме убиеш ще те... О, добре, така ли? Така ли, бе? Така ли, бе? Така ли, бе, педерас? Добре, убирай се, махам се. Така ли, бе? Добре, махам се. Бе, така ли, бе? Абе, как, бе? Бати! Аз ти казах, че ще има бой. Брат ми! О. Какво ми опираш коло, бе? Абе, стига! Аз е малко. Добре, убирай. Но всичко е твое. Ми да! Ми как? Брат ми, ще те срещна, ще те прибия. Знам, че си на горния етаж, бе, брат ми. Ти си брат Пит, нали? Нали, бе? Вчера си преви на кол. Ай, телепорт. После се. Е. Браве. Yes, нормална гора. Аз тук бях, бе, брат ми, ма ти ме уби! Безсрамнико! Не, аз те портах в мен. Како? Е. Ще те убия, бе, о! Брат ми! Аз ги спаразалях, яко. Брат ми! Спаразалях те. Брат ми! Съм ти брат. Сестра си ми тогава. Не съм. Пещера. Брат ми. Ще ме ядоса, ще се кача горе, ще те прибия, бе, о! Тук ще живеем. Ей, тук ще живеем. В една пещера. Тук по-драга Уей Рубекс. И ето... Не, бе! Нощте. Там ти Да пещера. те пребия да нове! Какво правиш, ако пое хайрам? Да те и Там ти бати. пещерата между другото. Къде ми пещерата, бе? Гей На долен. другата страна. Да те и бай да до. На там. Бе, какво правиш, бе? Педерас! Това ще се лежи. Педерас. Така неграмотник такъв! Да лутай батни путките от мина, бе! Стига, е. Гей такъв! Легни.
Ще дам аз на тебе едно лекни. Абе, какво правиш, бе? Ще те пребия! Ще те пребия, бе! Ще те пребия, бе, о! Ще те пребия, бе! Остай ме на мира. Ще копа в мината. После да си посмах спорта, защото не съм въобще кондиционер. Но не съм близо там. Как да кръстим survival? Диамант Survival. Giant survival. Представяш ли си? Не си го представям. Голям survival. Огромен survival. Big Surviving. Mix surviving. Не Big Big surviving. или Диамант Surviving. Giant survival. Брат ми! Кой се предлага? Сестра ми! Батко ми! Да. Намерих първия ни Emerald. Ще бъде Emerald Survival. Значи третия ракета ми скоро. Аз имам Iron, имам и такова, имам и кол. Так. И так. Так и так. На какво сме? Не излиза. Направи го на нормал. И то. Брат ми, ще те прибие, бе, оу! Ти навън ли си или си вътре в пещера? Вътре съм. То навън ти в пещерата си съмна. И не ставам ден. И така, хора, това беше първи епизод от нашия Survival, нищо особено. И... Здравейте, YouTube, аз съм Драгона и днес сме на Рунекс, чао! Здрасти. Не съм приел, защото съм на едно място. И днес сигурно ще строим къщата. Сигурно, а сигурно не, а сигурно да, а сигурно там има диаманти, не да знам. А тук има редстон по дялите, ама гъбе! Тук има диаманти. Диамант, дами и господа, диаманти, дами и господа! Ама га. Във втория епизод. Във втория епизод, диаманти. Да, хора, не сме читвали, защото още първата секунда, когато свършихме първи епизод, почнахме и втори веднага. Буквално. Защото аз не снимам много често и реших да снимам веднага. И защото Рунекс чу, почваме училище и майка му да е жива. Ей, Майка му да е жива, казах. не съм и Рунекс чу. Рунекс чу се ми. Не съм. Значи си брат ми. Не окей. Предпочитам да ги слагам. Ха-ха-ха. Малкото ми братче. Аз ще се тупа от те. Не! Няма да поставя къде са. Добре, аре, телепорти си. Какво бе?
Абе. А, не то. Искам да Олигофрен! Спри, искам да изляза. Тук има айрон, ще си го вземе. Защото забравих! Пълен фата, олигофрен! Олигофрен! Падай в другата лава, бе! Падай, бе! Падай, бе! Падай, бе! Падай, бе! Аре, падай, бе! Бате! Аре, стига! Сори малко, братче. Не! Само си посмял! Аз знам единствения път за нагоре. Тогава ми го кажи. Чувате ли това? Тук сигурно има спаунер на зомбита. Братче, ти сега с таковата, как се викаше, бе? С това ли си? Кое? С тия тумени айтъмса ли си? Нещо. Гадост. Я базикам, чай сега ще кажа. Брат! Да, с него съм що. А? Да, с него съм що. No. Бягаме! Ой, скелети. Фу! Дано да умреш! Какво правиш? Тъпо се. Ако не ми е унищожил печката, ще те пребия! Не. Точката е здрава. Махай се от тука, веднага! Откъде да изляза? Оттам! Не оттам, бе! Ще те пребия. Ще те пребия, бе! Махай се, бе! Откъде да изляза? Махай се! Няма да разбираш. Тей ба! О, хора, но си гейм от телевизора. Абе, няма да спускаш гейм. Защо? Защото А не как ти ще дам. изляза? Пеша! Скиев, слайна! С педераси! Караш ме да викам. Бах ти брато. Най-гадният брат, който съм имал. Ще кажеш, че не съм ти брат. А? Това път ще кажеш, че не съм ти брат. Не се порта в никакъв случай, защото съм на никакъв. Ще се плортна. Не порта се, ти не мога да се измиташ. Ще трябва да прибира. Виж толкова се иде. Това се лича да иде. Разбра. Какво са? Предихте. Много добре. Много добре. Много добре, братче! Но блокче съм. Готово, готово, готово! А, това е. Ще... Аз ще заглуша за малко и идвам след... Майка ли, бе? Да, хора, майка ми развали всичко. Най-гадният брат тъп. Бяга от майка си. Днеска ни беше в училище. Гониха го някакви големи. Като бяха ми съседи. Пребих ги. Той втори клас, момчето. Какво са прави?
Хора, няма да правим много често епизоди, защото знаете, галното училище дойде, мъчилището. Ако за си хубаво, защо сте умни, знаете всичко и някакви такива неща, но аз мога да са умни, ако взимат участие в класа и бихте си знали колко бихте сте умни, ако не сядате всеки ден на компютъра като мен, но аз все пак съм си добър по математика и пиша на нашия клас домашните с удоволствие даже. Умри, бе! Ти какво ще ми сядаш на тръвата отгоре, бе? На тръвата отгоре ще ми сяда безсрамник. Ще го пребием! Никак! Безсрамник. Го е срам. Ще ми сяда отгоре на тръвата, не. Как го фана другия път, как го изнасиля! Чиле, мангале! Не мога ви се случва да пребият. В смисъл от някой от другия клас, физическо, някакво такова се нерви и да ви удари някакви такива като вкарате гол и бахти тъпото. Стават някакви галорийки. Да, днес ме фанаха се измъквам час и трябваше да правя тесно полезен труд. Ау. Телепорт. Лягай. Лягай, бе. Брат. Ау. Да. Зомби. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Брат. Брат! Чувам малко. Чуваш ли ме? Добре. Чакай. Намали си звука, че се чувам. Добре. Така. Добре. Моля си за малко е. Да. С Charleston Service. Остави всички неща, ако често. Що си за демонтен кръг? Какво съм правил? И що да не направя? А за леко на обсидиан. Не. Оставя всички неща, абсолютно всички. Да си с това.
Що? Защото аз си ги оставих. И да, хора, това е всичко от нас и чао!